Здравейте, приятели, абонати и гости на нашия канал «Хайде да плетем заедно». Днес ще ви запозная с изработката на това чорапче. Вижте го. Номерът, който ще плетем днес, е 37-38. Аз отново ще използвам обръч, който е 3,5 мм и 80 см му е дължината. Преждата, която ще използваме, е Нако Бомбон Класик, която е със следните параметри: 100 грама, 200 метра. Ще започнем да плетеме на 80 бримки. Ето, 80 бримки. За да направиме номер 37-38. Аз вече съм си нанизала моите 80 бримки на иглата и започваме да плетем 10 опакови редове от жакардната плетка. 10 опакови редове от жакардната плетка. Това са тези редове. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 опакови редове от жакардната плетка. Аз си започвам по този начин. Тази остатъчната прежда може да си я вкарате вътре, за да не ви пречи. Ето така. И си продължавам да си плета моите 10 опакови редове от жакардната плетка. Това после ще си го изрежете. Така. Ето, моите 10 опакови редове от жакардната плетка са вече готови. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И сега ни предстои да направим ето това в средата. Значи аз ви казах, че нашите бримки са 80 на брой. Това, тези бримки отгоре, са 80 на брой. Тези в средата са 12. Ето ги. В средата са 12. Значи в този край и в този край ние ще оставиме по 34 бримки. И сега ще ви покажа как ще си ги разделите. Плетем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 бримки. 31, 32, 33, 34 бримки трябва да са от тази страна. След това в средата ние имаме 12 бримки. 2, 4, 6, 8, 10, 12 бримки. Плетем си. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 бримки. И от тази страна на нас ни остават също 34 бримки. Обръщаме и изплитаме само 12-те средни бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 бримки. Ето ги нашите средни 12 бримки. Обръщаме и започваме да отнемаме в двата края. Ето, тази 12-та и първата я вземаме в едно и обръщаме. И тази крайната и първата ще ги вземеме две в едно. Обръщаме и продължаваме по същия начин. Ето, отнемаме тази и обръщаме. Това ще правим, докато на двете игли останат по 18 бримки. Отнемането ще правим, докато на двете игли останат по 18 бримки. Значи, тук трябва да останат 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. До тук ние ще въртим на двете страни и от тази страна също 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. По същия начин ще отнемаме, докато останат тези 18 бримки. Продължаваме си и после ще ви кажа какво трябва да се направи. Съм вече готова. Вижте какво се е получило. Ето, на тази игла остават 2, 4, 6, 8, 10,
12, 14, 16, 18 примки. 12 са в средата и на тази игла са 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 бримки. И сега вземаме, обръщаме си на опаковата страна и ще изкараме до края реда. Стигаме до края, едно хубаво лицево ръбче и обръщаме на лицевата страна, като правиме отново един цял опаков ред. Цял опаков ред. После ще ви кажа какво трябва да направим. Ето. Това плетем до края. Стигаме вече до края. Това в лицево. Ние сме изплели един цял опаков ред, свързващ отгоре. И сега ще трябва да прибавиме бялото. Трябва да прибавиме бялото. С него ще плетеме 6 лицеви редове. Аз си прибавям по този начин. Като си завързвам тук. За да ми е по-здраво. И започвам да си плета 6 лицеви редове. За лицевата страна. Започваме така. Тази остатъчната прежда. Аз винаги я вкарвам. Повтарям ви го, за да който иска да си я вкара, ако му е по-лесно, като на мене. Ако искате, оставете, после вие ще си я оправите при зашиването. Така и си продължавам да си плета с бялото. С бялото моите 6 редове. Аз завършвам моите 6 лицеви редове с бялото. Ето ги моите 6 лицеви редове с бялото. Това са ето тези редове. Сега ще ви ги покажа и от другата страна. Един, два, три, четири, пет, шест. И сега, като обърнем на опаковата страна, ще прибавя розовото, за да изплета 5 опакови редове с розовото. 5 опакови редове с розовото. 1, 2, 3, 4, 5 опакови редове ще плета с розовото. Аз си прибавям по този начин. Сменям си конеца. Хващам така. Вдигам и започвам да си правя
моите 5 опакови редове от розовото. Ето така съм си вмъкнула и ще си направя моите 5 опакови редове. Моите 5 опакови редове са вече готови. 1, 2, 3, 4, 5. И ето това се е получило до тук. Сега трябва да направим още 6 лицеви. Опаковите 5. 6 лицеви. Опаковите 5. И накрая ще завършиме с 5 редове опаков лицев, опаков лицев. Значи 3 на 3 лицеви, 3 на 3 опакови редове. Ето, аз вече завърших моите 3 по 3 редове. Този, този, белия, това и това. Ето ги и тука. Тези редове са вече завършени. На нас ни предстои да направим само 5 реда лицев, опаков, лицев, опаков ред и да го завършим. Ето сега ще ви покажа. Така. Аз вече съм си прекъснала розовия цвят. Той не ми е необходим и започваме да плетеме лицево и опаково. Тук ще си вкарам пак остатъка от преждата. Плета си лицев, опаков, лицев, опаков, пак лицев, опаков ред. И така плетеме до края. 5 реда нагоре. Моите 5 лицеви опакови редове са вече готови. Ето ги. Сега ще ви покажа. 1, 2, 3, 4, 5. И сега ще започнем да засичаме. Засичаме си от лицевата страна. По този начин. Така, взимаме тези двечките в едно. Така, тези двете в едно. Това го правим до края на реда. Ето това трябва да се получи.
Аз съм вече готова. Засекла съм си тук на лицевата страна. И сега на нас ни предстои да зашиеме нашото чорапче. Обръщаме го на опаковата страна. Прегъваме. И започваме да шием. Аз съм ви казала и в предните мои видеа, аз зашивам цвят с цвят. Сега ще започна с бялото. Ще пропусна тези розовите. Продължавам да шия бяло в бяло. После ще си нанижа розов конец, за да си дошия това, което не е зашито. Така. Сега започвам да си шия вече с розовия цвят. Като пропускам белия, ето тук където е ръката ми, и така ще го зашиеме до края, там където е розово с розово. И тук вече минаваме в розовите бримки. Така ще зашиеме и тук до края. Аз предварително съм си направила синджирче с панделка и два помпона, които ще си пришия ето тук. По този начин. Ето така. И на тази страна ще си го завържа и ще вкарам остатъчната прежда в едни от бримчиците, след като го изрежа хубаво. Ето така. Нашите чорапки вече са готови. Това се получи. Ако ви е харесало нашето видео, моля да се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона Subscribe или абонамент,
натиснете по един лайк и камбанката, за да следите всяко наше следващо видео. До нови срещи, мили приятели! Thank you.